Ако предния калник. Но не, без фар няма. Този път Геннадий Викторов, за съжаление, и той ще бъде изпратен на последна редица. Геннадий Викторов. А, така. И така, уважаеми зрители, отново искам да ви приканя. Прикани ги, да. Безопасните места. Де да не прикажа вече. Прикани ги. Направо 15. И така, трето рестартиране на финала. Четвърто. Бато и бялото бе, пак го блъска. Аз ще го блъска. Айде, само отзад го ударя. Така да го удрят. Да му опада всичко до Бургас, да няма и едно повече поне. Владата му е да го препърна. И да ги удари пак. Виж ли? Оп, нещо фръкна. Пак го блъсна! Блъсна го пак. И Владата удари май. Удари ли да? Не дам нещо за един до друг. Пак нещо Дева и ти да раздър Дева. Пак го блъска. Сега не го удари. Аз не ще го пият вече, да знаеш. Ще го пият и старче вече. Той бати на халника вече. Тая пушка постоянно не се дава нещо. Педерас. Той тук се изложи, бе, за куш. Все ги притиска. Кой ги удрят, те на оня му изпопадаха интерколери, то взе на тъпчето. Еми, той е така, бе. Какво го правиш? Това е... Мале, някакъв сироген удар се. Да, позиция там, бе, какво на дичете не гледа? Дума има. Ще се хвали! Много път вече граш. Много път ми затворя истински. Ето сама това. Много сгодно ще го подпира, но не мога да се прави. Да, гледай Коста, то плътно до него и... Те двамата нека са погонат, има кефа. Да и още да му изпивани някой друг ден. Гледам да ни го умини. Не е глобчето. Не го са го поударили те. Ще го изпъдат тече. Старец си нормален дева, последен го остете. Абе! Това за тебе. Отворко! Го направиха на свежа. От първи последен. Трябва да се премирава с загуба. Последен ще бъде. Защо е ти трене? Стартите са най-отзади. Тя си не Самара спечели разлика. Сега ще прави чалъби. Какви? Но няма вече какво да прави. Той е останал... Той е останал сам. Все едно гледаш Илия Царски. Ще като царя и да ги шиба я. Видим кой си. Шка си спира тората, няма свободата нещо. Нека тази гума е. Много нека му тази гума. Той е спука. Това ще има оправдание за нея. Това ще е оправданието, гумата. Като царя, той вечно нещо има
Има. Абе, аз казах, все едно гледате Илия Царски. Това Бой Борисов те му закани и той без това си е мафиотче. Не, Самарата ще го мини сега. Самарата ще го мини, его е там, беше наближила. Взела нещо от черен пушек, се да изкара. Кай искаш? Няма значение, кое стане първо. И то свърли багажа. Той що ни се махна, бе? А виж колко е... Казвам, че той ще цяна пук ще кара нарочно да ни каже, че... Добре, че човека отпадна да вземеш едно място. И сама на други. Тук дойдат ги снима и тримата. Айде да е хатка, ама... Те колата, па той запали са да. Видео ти Вече пожаргасителя заяди. Не. То гори? Отдолу гори. Бах, Ялдина нищо го не направи. Той се обърна долу и тук го отчупкаха. Ай, сега го свиркайте. Браво, бе, Краси! Аз го мразя отдавна това. Ще да взема на Рали България. Стига сме снимала път. Какво бе? Аз си варим.